Националният протест на земеделците и блокадите на ключови места в цялата страна продължават и днес. До тях се стигна след като от бранша отхвърлиха предложението на правителството за финансова помощ за тези, които докажат, че са били на загуба през 23-та година. Вчера демонстрациите протекоха с разливане на мляко и палене на слама. В късния следобед на извънреден брифинг премиерът Николай Денков обяви, че кани протестиращите отново на среща днес и посочи, че правителството има готовност за нов меморандум с земеделците. Биляна Борисова включваме сега, за да ни разкаже повече какво се случва към този час. Преди да включим Биляна Борисова, нека да видим обобщението от вчера. Записани в новия меморандум. Кабинетът е готов с основните точки, които ще предложи да бъдат записани в новия меморандум. Целта е ясна – максимално бързо отпушване на процеса, който ще позволи на правителството да подпомогне зърнопроизводителите, които са претърпели загуби през 2023 година. Земеделските производители, които имат нужда от помощ, а не да се раздават средства на калпак. След задочния спор за това дали ще се подпомагат производители, които може да се окажат всъщност на печалба, ще бъде изготвен нов механизъм. Той ще оценява финансовото състояние на искащите парична помощ. Ако се договорим за такъв опростен вариант за доказване на преки разходи, за оперативна дейност, тя ще включва труд, рента, разход за семена, тор, препарати и услуги. Намеренията на властта бяха представени от ресорния министър пред депутатите от Земеделската комисия. Си призная, че моят водещ мотив да приема да дойда тук са част от тези законопроекти. И съм благодарен на всички браншови организации, които сега не ги поставят като задача, защото ние ги работим от юни месец. Което означава, че бранша наистина е усетил нуждата от това законодателство. Част от протестиращите, които присъстваха на срещата, останаха доволни от планираните законови промени. Много внимателно да прегледаме това, което е предложено като текстове, да обсъдим, ако има някъде нещо за доизчистване и определено това е по-добрият сценарий да мине през комисията. Списъкът е доста дълъг и определено това е мечтата на всеки един истински браншови представител. Тези закони най-после се случат. Премиерът покани протестиращите на нова среща утре в Министерския съвет. На нея трябва да се подпише представения меморандум. Дали ще се отзоват на поканата, предстои да разберем. Междувременно протестите продължават и утре. И така, видяхме всичко това, което си казаха земеделците, които протестират и властта. Днес предстои нова среща, както разбрахте. Време е сега да погледнем към Биляна Борисова, която следи протеста на недоволството на зърнените производители. Точно в този момент, 9 часа и 35 минути. Биляна, къде те намираме и какво се случва около теб? Здравейте, намирам се в Монтана. Тук протеста се разраства както тук на пътя за Лом, така на международния път Е-79 край село Горна Верница. От днес има протести и в община Вълчедръм. Тракторите там също ще затворят пътя. След около половин час тук също пътя за Лом ще бъде затворен. Има десетки трактори назад зад мен. Към Зарко Иванов, земеделец тук от региона. Ще си стиснете ли ръцете днес с министър-председателя? Той всеки ден се опитва да ви убеди да говорите с него и да седнете на масата. Това зависи от тях, защото опитите им не са в правилната посока. Сега на мен ми се иска да се опитам да обясна на българите защо, как ние хем имаме печалби, хем сме фалирали. Ще разгледам трите години, които господин Денков визира, те включват 4 стопански години, защото календарната, счетоводната и стопанските години не отговарят. Почваме от 2020-2021. Едно стопанство 5000 декара. За да стигне до жътва му трябва около 600 000 лева. Годината не е лоша. Реализираме печалба от 100 000 лева. И започваме новата година, 2021-2022. С 600 000 лева, ако печалбата не сме използвали за нищо друго. Но вече се усещат първите нотки на зелената сделка, препаратите и семената започват да се покачват. През 2022 започва войната в Украина и торовете тръгват леко нагоре. И се оказва, че ние, за да достигнем до жътва 2021-2022, ни трябва 750 000 лева. Но ние имаме 700. Защото 600 от предходната и 100 000 печалба,
Тоест ние сме на печалба, платили сме си данъците, но теглиме нов кредит, за да затвориме годината от 50 000 лева. Стигаме до жътвата на 2021-2022. Вече войната е ескалирала, борсите са полудели, действително продаваме на много добри цени. Тогава имаше много висока цена. Да, много високи цени. Правиме много добра печалба от 200 000 лева, което е супер. Ние сме на печалба, плащаме данъци. Имаме вече 950 000 лева. Но ако продукцията скочи с 40-50 до 60% някои стоки, торовете скочиха 6 пъти. И стигаме до 2022-2023, за да завършим производството, да стигнем до жътва, ни трябва 1 100 000. Ние хем сме на печалба, хем парите от печалбата ги няма и теглиме нов кредит, за да затворим годината от 150 000 лева. И ние стигаме до тази година, когато сме вложили 1 100 000, балона се пука пролета, цените тръгват надолу, ние имаме вече и кредит 200 000 лева, въпреки че сме били на големи печалби през предходните години. И сега идваме до годината, в която сме на загуба. Сега загубите на колегите, зависимо от кой кога е продал, са от 40 до 100%. Те реално ги имат тези загуби. Ние ще приемеме сметнатото от Министерството 50 лева. Тоест 5000 декара по 50 лева, 250 000 лева загуба. Значи то, от този 1 100 000, ние вече имаме 850 000 лева. Тази година торовете малко паднаха, но тренда на цените семена, препарати остава горе-долу същия. Значи няма ни трябва 1 100 000, ще ни трябва 1 000 000. Ама ние имаме 850. Ние сме много печеливши. Същото произвеждаме, същото работиме, но вече имаме 250 000 лева кредит и ни трябва нов 150. При което сега ние, ако продадеме продукцията и инкасираме тази загуба, банката ще ни иска кредита от 250 000 лева. И няма да ни даде новия 150, за да стигнем до жътва. И тогава какво се получава? Ние правим всичко възможно. Дали ще продадеме трактор, дали ще продадеме земя, дали ще продадеме някоя база, или ще вършим някакви услуги, ние трябва да излезем на печалба, за да продължиме и да стигнем до жътва. Предвиждате ли фалити в такъв случай? Значи фалитите, те се случват и постоянно. Въпросът е, че не е толкова лесно и да фалирам. И в цялата тази ситуация ние се бориме за да оцелеем, да излезем на печалба, за да банките да не искат кредитите, и министър Дянков излиза и ни казва: излезте на загуба, за да ви дадем 5 лева на декар. Само нещо да добавим. Това е ситуацията тук в Монтана. След по-малко от половин час пътя ще бъде затворен. Благодарим ти, Биляна, за това включване. А сега с доцент Красен Станчев.